Здравейте, ето ни отново Stomp Raider. И така, от тази поредица направо се обсебих. И сега продължаваме напред. И така, да видите ли мога да се телепортирам до първоначалната локация. Мисля да мина някое друго предизвикателство, като това да събирам тези GPS-и. Например, в миналия епизод минахме едно от предизвикателствата, но както виждате не съм събрал почти нищо. И много искам да мина гробницата, която подминахме. В миналия епизод минахме една гробница, но на това място има още табунище. Както виждате, ето един GPS тракер тук. Така го наричам, но не е. Както видиш, ще мина от тук. И отиваме да видим тази гробница, която би трябвало да е някъде наоколо. Да, в първоначалния град. Район, да. Защото това цялото място е огромен град. Насред бунището. Какво да ви кажа? И така. И разбира се, като приберем тези неща и ги минем, ще отидем към главна мисия. Така че има доста неща за правене в епизода. Така че може да останете и гледайте. И така открих, че тази гробница е тук, където съм бил, но не съм обърнал внимание. Тук има много странен проход към гробницата, но както вече ви обясних, тези гробници също не са предизвикателство. Не е като при Райс. Между другото може да гледате поредицата на Райс в Stomp Raider в това плейлистовете, където е записана всяка една поредица. Така паля това. И се спускаме долу. Къде е Какавара? Тя е най-бруталният убиец, който съм виждал след Рамбо. Къде ли сте Рамбо? Страхотен филм. Така Кавара като че ли е тренирана от него. Където тренирана от Джон Рамбо като зелена барета, под Беар Грилс как оцелява, от кой още от Жак Густо как се справя с плуване и подобно. Разбира от лов, разбира, като хищника направо. Както казват, няма толкова бадав женски персонаж. По-велик от нея няма. Говоря за западни заглавия. Не съм играл много игри с жени и персонажи. Така, там мога ли да го запаля? Честно казвам, няма лошо. Лара Крофт е уникален персонаж. Въпреки не съм играл много. Това Байонета не съм го играл. Не съм играл нито една от Resistant Evil игрите. Защото честно казано, хорър игрите не ме забавляват. Особено много ме напрягат. Така нещо тук съм. Не съм направил правилно. Тази платформа трябва да се издигне, а не да я отваря веднага. Трябва тя да се издигне, да се хвърля на нея и да се кача до върха. Така, поне така мисля. Просто не обичам да се плаша. Хора, които ми харесва, аз не само тези. Сега. Не сега.
В бъдеще време може би ще се променя само заради вас. Моите последователи. И ще престрша. Както и ще играя и Souls-like заглавие. Колкото и да съм зле на тях. Ще ги играя и колкото да не са ми интересни. Вече са ми интересни и сигурно имат уникални истории, но много труден геймплей бе, човек. Няма как. Чакай да превърнах този епизод в подкаст. Така да видим какво имаме в златния съндък. Така, чакайте, че много се отплеснах. Така, the tomb is raided. Cool. Така, хайде напред. Смога да си разбия главата. Така, мога да направя апгрейд. Да видим 500 гайки. Така, ако може да направим. Помпата, разбира се, друго не ми остана. Да, почти съм направил пълен апдейт. Но както ви казах в минали епизод, не бе на там. Не бе, точно там бе. На там е изхода. Така, сега GPS-а. Както казах в минали епизод, искам да мине играта на чисти 100%. Може ще е първата път съм превъртявам 100%. Та поредицата на Assassin's Creed. Съжалявам, че буксува. Все ще я завършим. Така картата ми е апдейтната. И сега имам доста до всичко. Така, тук очевидно има GPS, който не съм видял. Така, ето тук този GPS тракер. Така. Шанди Таун. Шанти. Каквото и да значи. Така. И така, тук трябва да взема всеки един GPS. Кайрелара. И така, между другото, моля да ми подкрепите, като се абонирате за канала и харесате видеото. Може да коментирате в коментарите, дали ви харесва моите поредици или не. И ако имате идеи за поредица, може да пишете на имейл адреса. Благодаря ви. Преспокойно можете да пишете на имейл адреса, за може би да отменим някаква друга идея за поредица и така. Или как да подобря канала. Приемам всякакви предложения. Така, благодаря ви. Къде е този тракер сега? Не е там. При тази крепост. Хайде, хвани се. Как не умря? Не знам. По някакво чудо не умря. Знам, че трябва това да го направя в миналия епизод, но се отплеснахме. И така. И за първи път в началото на епизод минаваме гробница, което беше приятно. То не беше дълго, видяхте 5-6 минути. И това е съвсем нищо работа. Така остават 5 тракера. Това къде ли се намира? Така, добре. Така, правя кълба, за да се придвижвам по-бързо. За да се движа по-бързо. И така. Къде ли е този тракер? Май обратно да видим. Не го виждам. Да, в минали епизод не ви показа колко кофти се взимат всички тези материали. Така ли всички тези неща за събиране. Защото виждате колко е досадно. Но ще го минем. Това ще опитам.
Не мога нагоре. По нагорнището. Нагорнището, да. Добре, къде е този тракер? Да му се не види. Не мога да се кача там. Мога ли да се телепортирам? Ей, къде ми е телепорта, както и да е? Поне имаме точка. Дабл кил. Това искам да го видя. Така, вече съм специалист на всякакви видове оръжия. Но къде е Fast Travel-а? Добре, хайде да видим. Вижда, скъпи приятели, няма начин да се качим, трябва да минем пак през скалта. Което е повече от скала, но няма сега пак да го обсъждаме. Каквото такова е. Така, ето ни пак. В другата част от града. Скок. Опа! След малко да му отнесе течението. И ето ме отново тук. Та стария Грим чака да го спася. Ще има да чака бедния. Няма да спра докато не свърша. И така. Кутия. Търсим тракери. Да ги отключим всичките. Ого! Това е по този гигантски мост. Близо до крепостта. Така, хайде. Напред. Напред, чакай малко. Тук има 3 тракера. Да. Хайде, връщаме се. Але, хоп. Чудесно. Номер 11. Номер 12 сега търсим. По другата страна. На реката. Не, по течението на реката. Сега трябва да се спуснем. И така по ръкава на реката. Да. На този малък остров. Браво. Така. Номер 13 къде е? Бе, тези навсякъде ли си? Изхвърлят буклука, бе. Отвратително. Все едно съм в Индия. Това е остров Азия. Това не знам, че ще се получи. Този прекрасен скок. Сега има този тракер. Постана само 2 тракера. Които са... Така, добре, чакай. Не бе. Мап. Добре. Тук. Нагоре. Але, оп. Така, добре. Нещо насам. Има ли някъде тези аларми? Май те да чупи още 2. Така, но не ги виждам. И то никъде. Както и да е. Ние трябва да продължим напред. Ето е. С това говорих. Така. Останала е само една. Която нямам никой идея къде е. Ако знаете, пишете в коментарите. И хайде напред. Честно казвам, срамота е да съм тук и да не продължа напред. Но се мъча да мина, всичко да мина, което май няма да е
този епизод. Ще видим. Хайде скок. Стига да има настроение. Къде е този тракер? Къде? Да би да е насам. Ако тук май не съм минавал. Да. Тук има един тракер. Добре. Да, тук не съм бил. Има гайки, което е добре. Какво има тук? Какво виж ти съндък? Какво ли има тук? Някаква частна пушка. Няма нищо. Срамота. С тия неща, бе. Тези неща поддържат явно тези пещи. Добре. И така останаха само две неща, които би трябвало да открия и не ги виждам. Така. Така, следователно, скъпи приятели, директно продължаваме напред. Ще се кача на някои от тези платформи, пълни с боклуци, явно. Така се дават метали за автомати и такива неща. Тук има заради тези пещи. Така. Те ми вече продължаваме напред към мисля, така че сега започва забавната част. Така мисля, виж какво става тук. Не. Примиха грим. Вижте колко много експлозиви има. Така не открих тракера и последната аларма, но ще се върнем в други епизод. Сега, айде, лапте ми, бе! Моите хора ли ще принявате? Така. Гледай колко псува нашия. Браво. Айде, умри, бе! Умри, бе! Така. Как гори. Първатно изгорява под сутрин. Май не съм много добре в главата. Както и да е, няма да съм там скилет, ако не съм добре. Така, ела не бе. Исках да го измамя, но... Ай, как ми... Каква? Айде сам докан. Добре. Сам докан. Явно наистина са големи фанатици. Мисля, че ще ме заколи нашия. Опа, това искам да направя. Перфектен блок, браво. Не, перфектен финишър. Браво. Така, айде, гори. Нека огънят тебе да гори. Буквално. Та не като метафора. Так, Молотов. Прекрасен коктейл. Който ни е бил даден от норвежите по времето на студената, не, зимната война. Това са 33-та година, когато Русия и Съветския съюз и Финландия воюваха. И там коктейл Молотов е измислен, за да изгаря хората в танка. Какво да ти кажа? И Финландия сега се подготвя за евентуална война. Като целият свят. Добре, хайде сега няма да говоря за политика, защото нищо не се променя. Както казва Fallout, War never changes. Войната никога не се променя. Гледайте какво клане стана тук. Те взели нам тъпотии. Тайде бе, играчо. Дори не може да стреляш с това жалко автоматче. Тази правя миротика с един пищол, бе. О не. Май съм твърде арогантен. Не.
Уха! Не, Грим! Господи, загина! Да ги спаси! Боже, той свали. Тримата са завързани ръце. Този дядка наистина е уникален. Беше уникален. Не се бавай с един шопан децей. Как му разсече тиквата на втория наемник? Вау! Ах, рабочия в мир. Така. Не прехосах толкова много ресурси в тази битка. И това беше доста люта битка. Забавна с трагичен финал. Но няма хепи енд за всички. Все ще трябва да разбера какво става на този от остров. Дали само ще оцелее този огнен ритуал, който се превежда в замъка горе. Над моста тук не виждам никаква аларма. Нито тракер, нищо. Те нямаме време за това. Имаме да спасяваме Саманта. Макар че физическия свят до сега да са я елиминирали. Добре. Това изглежда прекалено подозрително. Защото разбира се. Галост. Лошо. Лошо. Да ти се не види нещастникът. Ау. Няма да ме убиете, ей. Виж ти. Другия път стреляй точно. Някой ме спасява. Снайперист, кой ли? Наши приятел Род. Grim's dead. They tried to use him as leverage to make me surrender, but he wouldn't let them. Grim, you stupid bastard. I'm so sorry, Roth. No, don't be sorry, Lara. Just make it count. We'll raise a glass to the old man when we get out of here. I'm going to try and get closer. Can you cover me again? Доста народ. Има по моста. I've got a clear sight with my rifle until the palace wall. Okay. Това е малко подкрепление да има. Така, добре. Хеликоптер ли? This is Conrad Roth of the Endurance. Do you copy? Lara, did you hear that? A rescue helicopter is inbound. That's great news, Roth. Set up a Готово. signal. I'm going in for Sam and the others. Цялата помпа е апдейтната. Maybe I should. This isn't like the pilot, Roth. I got Sam and the others into this mess. I'm getting them out. Откъде знаеш, че това? Че се объркат нещата така? Ще стане някаква мистична буря и ще паднете на този лут остров, където стават някакви паранормални неща. Някакъв вятър. Някакъв невероятен вятър. Много неща. Невероятен мистичен вятър. Мистериозни бури. Свалени самолети. Луда работа. Нищо няма трики за мен. Някакви фанатици, някаква богиня, някаква кралица на слънцето, която има
мистични сили. Цел религиозен култ. Луда работа, така. Ето ни сега. Под моста. А над нас има доста фанатици. Фанатици и убийци. Father Matthias will send us to the Oni if we don't find her. Only if we fail, and we won't. The Sun Queen is with us. Maybe the Sun Queen is with that fucking outsider. She's killed enough of us. You might be right. Enough! Be silent. This talk is blasphemy. Blasphemy. Опа. Откриме, да. Да, очевидно е някакъв религиозен култ към тази огнена слънчева кралица. Това че няма да ми е жал да ги избивам. Добър изстрел. Те ми на открито са как. Almost got him. Move! Stop! Wait. Покажи се гълбче. Так, браво. Добре, благодаря ти, Род. Дължник съм ти. О, не. Не. Няма да ме убиеш. Макар че може да го направи с едно движение. Както и да е. Мечтите ти, брат. In your insane dreams. Опа. Хайде по покривите. По земята се иди брутално. Така, добре. Не, остана. Дай как лагна. Дей. Явно дори най-идеалната игра може да бъгне и лагане във всеки момент. Хайде отново. Скок. Така, внимателно. Лесно. I'm heading in. Are you sure about this, Lara? I'll get them. I'll come back. I promise. Да, минавам набързо. Ти навсякъде черепите си. Айде пак. Трябва да се намокрим. Добре. Айде, течението ни. Течение има. И то сериозно течение. Така може да стигаме до главна част. Да видим, май сме под храма. Храм, крепост. Навсякъде скелети. Така, добре. Май сме под крепостта. Тук има ли нещо? Освен това растение? Не. Еми няма какво да чакаме. Напред. Спрете!
Какво става, а? Той да беше глупаво. Айде, какво става тук, бе? Владимир си го заслужи. Оръжията ми. Прекрасно. Едва ги събрах. Все едно търсех покемони. Каква прекрасна глупост казах. Добре, значи не мога да спася. Какво ще стане сега? Тук поне си прав. Всеки се бори. Доста брутални удари си нанесли. О, не. Господи, ще изгорят. А, стига, бе. Истина е. Не мога да повярвам, че това е истина. Кайде назад така. Наистина, кой е обучал от тази жена, бе? Камо, че го старика. Не. Totally badass. Тази трябва да е ученичка на Чак Норис, на Джон Рамбо, на всеки супергерой. От старите екшън филми. Боже, колко кръв. Черепи и плът. Тук кой знае как смърди. Значи Химико наистина е с някакъв божествен произход. Тя каза, че има чернина с тази Куин Химико. Така, вече го знаем. А, не. Сега. Добре. Тези яко я пребиха и се радвам, че е реалистично. Matthias thinks Himiko's spirit is keeping us here. That's not possible. It's not possible. But he's so beyond crazy that maybe he's come right back round to some kind of sane. The helicopter isn't our way off. You know that, Lara, in your gut. I have to warn the others. If we board it, трябва да разплетем тази загадка. По тук няма бягство. Така, скъпи приятели, приключваме епизода. Благодаря, че бяхте с мен. Довиждане.